това нещо. Този часовник трябва да го изхвърля. Добре, без това съм станала, нека да си оправя леглото. Така. Сега пък кой е? Ало? Ало, Дъгички, здравей! Аз съм в момента на коледния фестивал и мислех да те поканя, да дойдеш. Искаш ли? Ами, разбира се, но става ли след няколко минути, защото не съм, току-що станах? Ама разбира се. Хайде, чао! Чао! Ей, идвам! Добре, сега е коледен фестивал и си развалих леглото. Да видим какво ще си правя с косата. Макар че така си е добре. Да, така си е добре. Нека да политвам. Добре, стигнах. Какво? Елха? Ама това коледно парти ли е? И има толкова много понита. Аз не съм донесла подарък. Добре, Дъгички, успокой се. Добре, да открия Искрица. Ето е. Искрице! О, здравей, Дъгички! Искам да се запознаеш с моята приятелка Цветен Шаймар. Здравей! Много ми е приятно. Здравей! Искам да те питам нещо. Това коледно празненство ли е? Че разбира се, днес е Коледа. Забрави ли? Днес? Какво? Коледа? Дъгичке, добре ли си? Добре ли си? Моля те, кажи, че си добре. Защото аз припадам при такива обстоятелства. Да, добре съм, много даже. Но... Искрица, аз не нося подаръци. Забравила се, че е Коледа, нали? Да! Има и елха, и всичко, и светлини, и хора, и ти си тук. Спокойно. Няма нищо. Сега е важно да се забавляваме. И аз ще мина през огледалото на мишите и ще стана момиче. Какво? Супер! Хайде, да ходим. Добре, ето го. Много е яко. Добре, 3, 2, 1... Боже, колко сте ниски. Гледалото пада. Еха, Искрице, много си голяма. Благодаря ти. Това комплимент ли беше? Ами, да. Добре.